Какво е настроението преди заминаване? Предстоят ви контролни срещи, след това европейско, което със сигурност така влага много емоции във вас. О, разбира се, перфектно настроението, макар че имаме няколко така контузени състезатели и ще им трябва малко време да се оправят, но мисля, че ще се справим и ще се възползваме от тези контроли да достигнем една хубава форма до европейското. Ще бъдат ли по-добри тези контроли, които предстоят от тези, които изиграхте, тъй като там имаше доста забележки от страна на треньора и от страна на по-опитните състезатели? Ами, нищо не мога да кажа, но от страна на състезателите мога да кажа, че ние винаги даваме 100%, в зависимост как се чувстваме физически и в каква форма сме, но надявам се да са по-добри. Имаш ли някакви физически проблеми и чисто психически какво е настроението в отбора преди европейското? Не, аз се чувствам много добре. Напълно здрав съм. Психически мисля, че има така едно добро настроение в отбора. Забавляваме се и така подхождаме доста сериозно също така към този форум, така че мисля, че всички са добре и всички се чувстваме добре. Така че европейското стартира през септември. Усещате ли вече напрежението от това? На какъв форум предстои да играете? Усеща се, лека по лека почва да се усеща. Дори още от началото на подготовката, като знаеш, че винаги, когато играеш за национален отбор, има едно по-голямо напрежение. Понеже всички гледат, всички разчитат на това отбора да даде максимума и винаги го има това напрежение. Как би определил колектива? Знаем, че има по-опитни играчи и доста по-млади такива. Получава ли се една добра сплав между тях? О, да. Бих казал, че се чувстваме доста добре. Винаги между сплата между по-млади и по-стари в нашия отбор е била доста качествена и много лесно се е получавала, така да се каже. Така че никога сме нямали проблеми с това нещо и сме в перфектна кондиция в момента. И за целите като минимум и максимум за европейското, тъй като групата може да бъде определена като добра за вас? Бих казал, че да, сме в добра група. Целите много зависи от това дали всички сме здрави, дали всички състезатели ще могат да участват на това европейско, понеже не разполагаме наистина с много състезатели. Така, ако всички сме здрави, всички сме във форма, бих казал, че аз лично бих се надявал да стигнем в четворката. Вече всичко ще покаже с времето. Ние ще дадем 100% от себе си.